20 век, цялата първа половина на 20 век е, бих казал, жертва на тези утопии, които в различните страни са различни, но става въпрос за един инженеринг на обществото, където вярата, че група така просветени хора на начало на обществото ще променят цялото общество, задавайки една позитивна програма. Става мания в Германия, в Съветския съюз и даже и в други страни, в Италия, в Испания, може би, в ред страни в Европа. И това като че ли обрича света на тези ужасни войни, на които света е свидетел в първата половина и които наистина показват, че този начин на мислене като че ли не е най-правилният, защото и първата и втората война показват, че фактически човека не може да се подобри с подобряване на обкръжението му. Има един фантастичен проект на един швейцарски архитект за Париж в 20-те години. Той предлага центъра на Париж да бъде сринат абсолютно, да бъдат построени няколко големи кули, където да се приютят жителите на центъра на града и всичко останало да бъде магистрали. Където ще се юрнат автомобилите на бъдещето. Слава Богу, че не са го послушали, понеже същото е и с този град Бразилия, който строят бразилците вече след Втората световна война, столицата на Бразилия. Те изсичат едно място в джунглата, където построяват столицата си с едни страхотни архитектурни постижения. Оказва се обаче, че града не е населен, както и нямат желание хората да се заселват в него, понеже всичко това е студено, всичко това не е органично, не е обживяно по начина, по който са възникнали общо взето селищата в Европа и не само в Европа. Ето тези утопии, като че ли маркират началото на 20 век, но те от друга страна създават наистина фантастични шедьоври в областта на изобразителното изкуство. Това е един пример за футуристична скулптура. Това е тук пише. Аз знам, че развитието на бутилка в пространството се нарича. Да, точно така. И вижте докъде стига фантазията на един скулптор. От разсъждението му върху развитието на бутилката в пространството се получава една много интересна пластика. Това е човек в движение на и футуризма няма, той също има много кратък живот. В Русия има една редакция кубофутуризъм. Може да си представите двете понятия така заедно. Даже Маяковски мисля, че е един от членовете на тази група. Може би по-интересно като явление е така наречената Парижка школа. Това са творци, които са събрани в Париж в началото на 20 век, които не са французи и които намират приют в едно доста разноцветно и разноязично общество, където с много мизерстване, но и с много амбиции, с много талант, те намират мястото си от различни страни. Това са Бодиляни от Италия, Шагал от Русия. От Русия има и други. Сутин. Ето примери от... Даже и нашия Жул Паскан намира място по слънцето там. Всеки един от техните животи е една трагедия, може да се каже, понеже те наистина мизерстват в едно общество, което не им обръща особено внимание. Това е метничаря Русо, който наистина е метничар и който това, което французите наричат неделни художници,
където хората в неделя отиват да рисуват. Нали? Русо обаче е интересен случай, той наистина е интересен художник, наивист, както сега бихме го определили, но той сами има страхотно самочувствие и казва на Пикасо, че ние двамата с теб сме най-големите художници днес, ти си обаче в класическия жанр, докато аз съм в модерния. И той наистина, да кажем, първият човек, който рисува самолети. Самолета по това време на няколко години. Нали? Той в картините си рисува самолети и не само. Той рисува Париж от него време, но повече му допада тази фантастична сюжетност, като тук, да кажем, тази, как се нарича, не укротителка на змия, а тази, която магьосва змиите, като им свири. Това е друг представител, този вече е французен, Морис Утрило в дясно. Той е дете на една от една жена, която е била модел на импресионистите, Сюзан Валадон. Тя самата става художник и има не лоши работи, а това е сина й, който не знае баща си, обаче от невръстна възраст започва да разнася вино между ателиетата, става алкохолик и в края на краищата попада доста пъти в такива болници за алкохолици и там започва да рисува от картички от Париж, такива пейзажи, които не си личат, че са от картички и създава наистина талантливи произведения. Парижката школа има и един много интересен скулптор. Сега, тук много може да се говори за Модиляни, да кажем, това е един страшно талантлив живописец, той има и пластики. Почива 18-та година и той е така. А негов приятел по ателие е един румънец, Константин Бранкузи, който има също една много интересна пластика. В много отношения вдъхновена и от традиционната дървена пластика в румънските села, може да се срещне. Това е неговата безкрайна колона. Ето виждате една колона, в която наставени един същи модул може да стигне догоре. Това е една птица, ламаястра, има една такава мелодия румънска. Това е един полиран бронз, който има една такава музикална форма. Когато един французин, Марсел Дюшан, го пренася през американската граница, американците му се тестират работата, казвайки, че той внася машинни части и отива пред съда, където доказва, че това не е машинна част, а е произведение на изкуството. И даже се прехранва известно време с търговия на тези скулптури на приятели си. Бранкузи има една много интересна. Той е роден в едно село, което е на 140 км от Букурещ, мисля, на запад. И там обособява цял един комплекс, който нарича беше кръстния път или нещо такова. Значи, рисува тази врата, която е като входна арка, която всъщност е вратата на целувката, защото ето това като пластика е целувката, за разлика от, да кажем, целувката на Роден, която горе-долу по същото време има съвсем други пластически измерения. Между другото, този човек, за него казва, че изминава пеша разстоянието от Мюнхен до Париж, защото няма пари просто. И в Париж му предлагат да отиде да стане асистент на Роден. Роден е величието в това време на парижката скулптура. Той отказва, обаче казвайки, че под сянката на голямо дърво не може да се роди друго голямо дърво. И става едно от най-големите дървета на модерната скулптура. Това е музата му,
има една много интересна пластика, да кажем, подобна на музата, има една пластика, която е наричана яйцето. Наистина едно яйце, такова с една неправилна форма. И това е началото на света всъщност. А в този комплекс, за който ви казах, има значи, вратата, след това е пътя към една маса. Той работи в дърво, в камък и в метал, с такива материали. Масата е с 12 стола наоколо, нали, за апостолите и да, 13 е с Христос, обаче мисля, че бяха 12, обаче и след това има някакъв параклис, само се ми разказвали за това, на няколко километра тук горе, трябва да отидем да го видим някой ден. Но Бранкузи или Бранкуш, както е на румънски, е една от големите фигури от авангарда на първата половина на 20 век. Това е един друг Робер Делоне, французин, който претендира, че създава едно друго течение, наречено от него и от жена му, Соня Делоне, която е рускиня, орфизъм. Той казва, че така създава една музикална живопис. Той също почти докосва абстракцията. Не, ами наистина това са абстрактни композиции. Жена му има много изяви в модата даже. Ето това също е негово. И тук са Франтишек Купка, един много талантлив чех, между другото, който пък има музикални названия. Това е Фуга в два цвята. Той също е много талантливи работи. Това са ето една абсолютна представа за футуризма, не? С това изразяване на скоростта. Кучето с малото крака също, там малко така първобитен напън, но все пак правят интересна композиция. Шегал не може да го отминем. Шегал е цяла история. Той е така един човек. Той е част от тези художници, които в началото приветстват Съветската революция и дори стават нейни така активни агенти. Той, Малевич, мисля, Кандински участват в окрасата на тези манифестации от 19 и 20 година в Петербург. Обаче след това емигрират, понеже виждат, че съветската власт така не се отнася към изкуство по подобаващ начин. Даже има един такъв анекдот от това време, един руски шахматист Александър Алехин в 21 година напуска Русия, пак емигрира и когато го питат защо, защото той наистина е по това време така третия по сила в шахматния свят и не крие своите амбиции да стане световен шампион. И когато го питат защо напуска Русия, която е една страна с шахматни традиции, той казва: съжалявам, не мога да стана световен шампион в страна, в която горят дървените фигури за да се стоплят. И той наистина е много прав. В 27 година наистина става световен шампион, но вече в Франция. Да, интересен случай е Жил Паскен, който първо става така прави име в Германия, в едно списание Simplicissimus и след това отива в Париж. За съжаление, той се е обесил в навечерието на първата си самостоятелна изложба в Париж в 29-та година. Гостуваше тук, има един много хубав негов каталог, продават го в Сиела, в книжарницата. Това е Хаим Сотин, който е един руски евреин пак, който работи в Париж по това време, една много мощна живопис такава. Ето това е един, Рембрандт има един такъв вол, който е окачен като в кладница, така, на два ченгела и Хаим Сотин го взема като сюжет, за да изрази себе си, защото е нещо подобно като темперамент и като...
всички тези художници или повечето от тези художници от 20-те години от Парижката школа, някои от тях забогатяват, защото след войната Париж е наводнен от американски новобогаташи, които идват да вложат своите пари в изкуство. Все пак и това е нещо. Те наистина купуват, там има филми за това, да кажем, този Монпарнас 19, който описва живота на Модиляни по това време. Те идват и купуват европейски авангард и го пренасят в Щатите. В 29-та година откриват там музея за модерно изкуство в Ню Йорк, който е първият такъв прецедент в това отношение, защото по дефиниция